До Краев не достигат много топки, а и все още Левски не може да установи трайно контрол върху матча. Сега напрежение между феновете на Левски и Марек, хвърлени предмети. Виждате в далечината. Интересен е момента, че на стадиона няма полиция. Има в близост до Бунчук, но не и на самия стадион. Доколкото разбрах от колегите тук на стадиона преди матча, причината за това са предстоящите избори утре. Засада междувременно при паса към Луис Педро. Но така или иначе, фактът, че тук няма полицаи, означава, че това е една предпоставка да се стигне до неприятни сцени. Искрено се надявам, че няма да станем свидетели на такива. Иначе безспорна засада при подаването към Луис Педро преди секунди. Сблъсъците по трибуните са на път да станат все по-сериозни. Около 30 на фенове на Левски вече са в сериозна близост до привържениците на Марек. И на практика няма кой да ги спре. Виждате какво се случва на стадиона. Крайно неприятно, и то още в началото на матча. Георги Игнатов спира двубоя и ето как още в самото му начало футбола отстъпва на заден план. Да се надяваме, че много бързо ситуацията ще се нормализира и няма да се стига до някакъв по-сериозен проблем. И всичко това при положение, че Левски вече на няколко пъти през сезона имаше провинени от дисциплинарен характер. Сините бяха наказани с лишаване от едно домакинство, или по-скоро с домакински матч при закрити врата заради хвърляне на бомбичка, която причини нараняване на телевизионен оператор по време на матча с Беро. Впоследствие бе наказан с 2 матча санкция. Отново без присъствието на своите фенове заради нанесени удари на служебни лица по време на матча с Литекс в Ловеч. Сега отново проблеми тук в Дупница. Естествено, не бих могъл да кажа как започна всичко и откъде стартираха провокациите между феновете на двата тима, но е факт, че напрежението по трибуните е сериозно. Сега изглежда, че постепенно ситуацията се нормализира и гостуващите привърженици бяха изтласкани обратно в своя сектор. Иначе по време на двубоя с шампиона Лудогорец миналата събота фенове на Левски от сектор Б издигнаха плакат "Кажи да на расизма". Именно по този повод клубът е заплашен с ново наказание, вероятно с имуществена санкция. Дисциплинарната комисия на БФС отложи случая за разглеждане за своето следващо заседание. Виждате сега, че всички са в близост до главния съдия Георги Игнатов, който ще трябва да вземе решение какво точно да се случи в предстоящите минути. Ситуацията изглежда вече изглежда почти нормална и доколкото разбирам от колегите, Гено Даскалов бе в близост до Георги Игнатов, главния съдия. Доколкото разбирам, матчът ще бъде подновен, но ако тази ситуация се повтори, арбитърът ще прекрати двубоя, така че надяваме се, че няма да се стига до там. Делегат на Българския футболен съюз в днешната среща е Александър Радовски от София, така че очевидно той ще има доста работа в предстоящите минути. И ще трябва да опише всичко това, което се случи до тук в двубоя. Вече доста време не се играе футбол, но срещата е на път да бъде подновена. На игрището
Има фен най-вероятно, не мога да кажа какъв е този човек с шапка на терена, но така или иначе и той ще трябва да напусне пределите на терена, за да може играта да бъде подновена.